Няма да каже дяволът. Слава на Бога, брати и сестри! Това, което исках да кажа, го казаха хвалението. Да величаем Бог, да го възхваляваме, да го издигаме, така ли? Добре. Да го издигаме и да се прекланяме пред Неговата святост. Милион пъти да му благодарим на ден е малко. Затова казвам, ако мога със сърцето си да напиша едно голямо благодаря, би го написала. Защо ли? В този момент, нали, аз съм много развълнувана. Във вторник оперираха моя син, моя от сърце. Това е една майка да чуе, това нещо е много трудно. Но Бог ме укрепи. Надеждата ми беше в Него. Благодаря на Бог, всичко премина под Негов контрол. Дори не очаквах това, което ще се случи. Не очаквах. Обаче беше нещо повече. Как няма да го благодарим? Как няма да го хвалим? Брати и сестри, той, когато ми казаха, че трябва да се оперира, знаете, една майка да чуе за детето си, просто не бях на себе си. Но благодаря на моите сестри, на Руска, на Люси, на Танчето, на Иван и Калинка, те много ме подкрепиха. Благодаря им. Благодаря най-много на Бог. Бог направи така, че не по наш, както ние искаме, както Той иска. Това беше много чуден, по много чуден начин. Моя син, когато ми каза, ще отида в Турция да се оперирам. Ние не искахме, нали? Не, той настояваше. Един ден казва, не, аз ще остана в България. И през това време той търси, нали, на кого да се довери. Защото нашите лекари 3 години по кардиолози, нито един не можа да му да види, че наистина му са запушени кръвоносните съдове. Обаче един лекар от Меден Рудник му казал веднага, нали, на операция, както и да е. И когато той потърси, нали, кой лекар на кого да се довери, да видите какво чудо стана. Моята внучка в София е лекарка. И като и се обадих, и тя казва, бабо, в нашата болница има много добър кардиохирург. И казвам, аз ще че говоря с Чичо. И как стана, че това, за което тя каза, той точно на него се е спрял. Операцията мина много хубаво. Кой доцент ще отиде, ще се обади на някой? Той не знае телефона, който сме оставили за връзка, а ние оставихме на внучката. И се обажда на внучката и казва, нали, той не знае, някой казва, извинете, кой е на телефона? И тя казва, доктор Евтимова. Точно това търся. Операцията мина идеално. И всичко добро се в момента, казва, и в реанимация. И след малко пък се обажда от реанимация, се обаждат, че той е напълно адекватен и се е събудил напълно. И когато на следващия ден отшла да го види, казва, страшна картина, никога, казва, не пожелавам. Единствено от там 7-8 човека, които са били, само той е бил адекватен. Сега не е ли това благодарение на Бога? Всичко Бог е направи. И сега в момента много добре, нали, понася всичко, казва, ако така върви както е до сега, ще го изпиша другата седмица. Възстановява се много бързо. Благодаря на Бог, но всичко беше под контрола на Бог. Благодаря на Бог.